О, не! О, мага! Заминавам за Париж. След 3 дена не мога да изглеждам така. Добре дошли, приятели, в новата поредица. Или казано, накратко, това е новата поредица, в която аз ще се превърна в човек. Лов с мен! Така, хора, първата дестинация ни е Заболекар. Йоп, трябва да отида да ми погледнат имплантите. Ако си спомняте, преди 2 години ми слагаха изкуствени зъби. Знам дали се личи достатъчно на камера, но те са сини в основата. Крашаутнах и се обадих на заболекарите, които ме направиха. Ах, гайс, тук нещо не е наред. Ами да, ако те е страх от заболекари, не гледай, оп, малко късно, сори. Тези хора ми отключиха детската травма за секунди. Махнаха ми зъба и се върнах отново в 14 годишната Линшо, която няма зъби и всички се подиграли. Беше ужасно и като ми махаха зъба и схвърча на земята. Казаха ми, че за да ми преработят коронките, трябва да ги свалят и да ходя без тях 1 седмица. Аз няма да съм в Париж без зъби, хора. Сега отивам на лазерна епилация. Хора, запушвам. Леле, ще ги изям. Пристигнахме. Това е отношение, правят ми кафенце в момента. Ето го студиото, казва се Таурмина. Се намира в Дружба, сега ще го пробваме за първи. Мале, тук е много сладичко, хора. Логото е супер кют. Така, започвам да качвам тази глова поредица 2-3 седмици по-късно. Понеже първо исках да приключа да качвам миналата поредица с апартамента. Затова в момента аз имам напълно обективно мнение за този салон. Искам да ви кажа, че преди 2-3 седмици им направиха само една процедура на цялото тяло. И резултата е невъзможен за една процедура, хора, чест. Да, била съм в други салони, правила съм си лазер, сигурно преди година и половина е било последния път. И с ръка на сърцето препоръчвам този салон, толкова горещо. Аз съм нямала такива резултати само от една процедура никога преди. За мен това напълно честно е било най-добрия салон, който някога съм посещавала и със сигурност ще го посетя отново. Не знам каква е тази космическа машина, която я използват хора, ама честно работи. Беше изключително чисто и професионално. Собственичката на салона беше много мила и внимателна. Давам му 10 от 10, със сигурност ще дойда пак. И в момента имат бомбастична оферта. Ако отидете за подмишници, следващата процедура е абсолютно безплатна. Кажете, че аз ви пращам.